за извънредния труд на медиците на първа линия на Дунав мост 2. Това заяви за Видин Вест заместник кметът на Видин Борислава Борисова. Реакцията на местната власт дойде веднага след като в сутрешния блок по Видин Вест и Радио Гама медикът Вянка Тодорова сподели, че няма яснота дали ще се плаща за извънреден труд. Вянка Тодорова е самотна майка на три деца. Въпреки опасността да се зарази, е приела да работи на няколко места, за да може да успее финансово да обезпечи децата си. На колко места работи? На две. На Дунав мост 2 и в момента в спешно приемно отделение. Не можете да си позволите да ограничите? Не. Самотна майка съм с три деца. Което общата сума, която се съберат от двете места е 1000 лева. На Дунав мост 2 Вянка работи от 17 март в помощ на служителите на РЗИ. Тя и нейните колеги се отзовали след призив на общината да се включат в борбата с COVID-19. В разговорите им бях предложила финансов бонус от 200 лева, разбира се, от община Видин. Медиците обаче работят повече от договореното работно време. Ние работиме повече от месец. Все още не е решен казуса как ще ни бъде заплащането. Не знаем на каква степен се водиме, на първа линия ли сме, на коя и как от тук нататък ще бъде заплатен нашия труд. Заради все повечето въпросителни от дирекция социални дейности са изпратили до министър Ананиев запитване, ще могат ли медиците на общината да се възползват от дълго тиражираните 1000 лева, които Здравното министерство обеща. Но до момента не сме получили още очаквания отговор. Въпреки неизвестните, общината започва изчисляването на извънредния положен труд на 15-те медици на Дунав мост 2. Допълнителното възнаграждение ще бъде изплатено в началото на май. На тези хора до момента предстои да им бъде изплатено, абсолютно отговорно го заявявам, всичко, което надвишава 8-часовия работен ден. Чрез вашата медия бих искала да благодаря на медицинските специалисти, които откликнаха на молбата на областния щаб и община Видин. И до момента съвсем отговорно, доброволно и професионално помагат за здравния контрол на пропусквателния пункт на Дунав мост 2. По информация на Видин Вест, допълнителните възнаграждения на служителите на РЗИ, които дават дежурства на Дунав мост 2, вече са платени.